Здравейте, на мен ми е приятно много да си поговорим, да ви разкажа за всичко интересно около мен. Най-новата ми песен Love in Sofia е много голямо мое вдъхновение. Всяка песен ме кара да се чувствам много-много добре, да мечтая, да продължавам да творя, защото виждам, че това, което правя, се харесва много от хората и има наистина своята значимост. Love in Sofia е много позитивна, лятна, зареждаща. Карате да танцуваш, карате да изпитваш така много хубави емоции, свързани с любовта, с влюбването. В нея всъщност разказвам една история за двама души и техните първи трепети на влюбването, които се случват именно в града София. Това е интересното. Музиката е моя, авторска е песента, текста е на Йордан Гергов, който е българин, много талантлив, живеещ в Виена и творящ за български изпълнители. С него заедно се запознахме в социалната мрежа, свързахме се там, харесахме се, започнахме така да обменяме идеи общи и така много общи виждания за това какви песни и какви текстове да вграждаме. На мен ми харесва неговия начин на мислене и всъщност този път избрах именно негов текст да използвам в моята нова песен. Аранжиментът е на DJ Роско, много хитов, много динамичен, много дискотечен, наистина те кара да се раздвижиш още от първо слушане на песента. Какво да разкажа друго? Да, интересното е, че клипа е така доста атрактивен, харесва се много от моите почитатели. Направихме го заедно отново с Радина Миленчева, режисьорката, с която работих и по Летни би, а пък Добромир Николов е оператор. Мисля, че се получи нещо така доста красиво, естетично, сексапилно, завладяващо и така удоволствие за сетивата. В унисон с предстоящото лято. Цвети, разкажи ми колко време работи по музиката на тази хубава песен? Музиката на песента я зададох още преди 2 години, но търсех подходящия текст, който пък всъщност намерих в лицето на текстописеца Йордан Гергов. Наистина някои път нещата се случват не когато ги искаме, а когато трябва в точното време, нито по-рано, нито по-късно. Аз смятам, че наистина има така един божествен път, който ние хората трябва да следваме и да се доверяваме, че именно той е правилен. И много пъти да не пресираме нещата и те да се случват на всяка цена, да се случат когато и с който човек наистина трябва и си заслужава и в професионален, и в личен план. И така, наистина бързо се случиха нещата, след като направихме текста, а пък клипа го снимахме буквално за 6 часа. 6 часа, как успява в тези 6 часа да смениш 4 тотално различни визии изобщо? Ами успявам, аз съм доста организирана, имам рутината, снимала съм доста видеоклипове до сега и изпитвам истинско удоволствие на камерата. За мен това не е работа, за мен това не е трудност, а истинско удоволствие, и когато правиш това със сърце, с душа и с ентусиазъм, те се случват бързо, лесно и така доста успешно според мен. Цвети, за теб знаем, че така си фен на модата, че се интересуваш и занимаваш с това, че винаги държиш да изглеждаш изключително стилна, добре. За видеото кой се погрижи? За визиите в това видео? За визията се погрижих отново аз. Винаги съм имала отношение към модата. Смятам, че тя е отражение на нашата душевност и на нашия светоглед като цяло. Наистина, по външния вид ни приемат, но е много важно и какви качества като интелект ще видят в нас хората, за да така да изпълним като цяло своята личност. Модата е част от мен, моят начин, по който да изразя себе си. Обичам да съчетавам различни визии, обичам да експериментирам. Цвети, какво лято ти предстои? Започваш обещаващо? Ами, динамично лято, доста срещи с мои почитатели. Подготвям също
така мой мюзикъл, който в септември месец се надявам да бъде факт. Ще се превъплощавам в различни роли на български и на чуждестранни така певци. Ще бъде много интересно. Ще съчетая своите и певчески, и актьорски качества. И се надявам наистина на хората да им достави удоволствие, когато идват, гледат и се забавляват. Защото истината е, че изкуството трябва наистина да ни кара да бъдем щастливи. Мюзикъл звучи изключително любопитно. Всъщност, откъде идва тази идея? Предполагам, че я обмисляш не отскоро. Да, идеята е моя. Не отскоро я обмислям определено. Не смятам, че човек трябва да разгръща качеството си максимално. Именно за това са ни дадени. И живота е именно за това е неговия смисъл. Да изразяваме, показваме себе си по най-добрия начин. Аз имам и артистични качества, игра и като сатирична актриса в театъра, в постановката Белият Гарван. Там съм пълен контраст от мен самата като личност. Играя една съвременна кифла, която е доста лековата, интересува се само от силикон, от външни придобивки, от смяна постоянна на туалети, дрешки и така нататък. Нейният акцент наистина е върху повърхностните неща, тези неща, които са много временни, а пък четенето на книги, душата и изобщо комуникацията и хармонията, която може да съществи в общуването с хората, за нея няма никакво значение. Но пък това е предизвикателство истинско, да влезеш в обувките на някой коренно различен персонаж от теб самия като личност и да се погледнеш отстрани, да разбереш много неща за себе си. Послание носи този спектакъл и каня много млади хора, за да видят какви не трябва да бъдат днешно време, защото материалните неща са временни, а душата е тази, която остава. Така че и мюзикъла, и театъра ще бъдат наистина така моите нови поприща, те първа, и сцените, от които ще се изявявам и ще радвам хората. Време за почивка ще ти остане ли? Време за почивка, мисля, че винаги трябва човек да намери, защото трябва да презареди, трябва да отпочине, за да има така потенциал и енергията за нови неща. Най-вероятно ще го съчетая някъде август месец, заедно с моето семейство. Ще си почина и септември отново ще бъдем на линия. Прекрасно лято, много хубави емоции да те съпътстват и все така смислени послания да чуваме от теб. Благодаря ти за това участие. Нека завършим с едно пожелание към всички, които ще чуят нашия разговор. Пожеланието е да живеем тук и сега, да се радваме на всяко нещо, което ни се случва и на хубавите моменти, и на не толкова хубавите, защото мисля, че и злото, и доброто от Бога, и те имат своя смисъл в нашия живот. Живейте от сърце и творете своя живот тук и сега. Благодаря на Цвети Радойчева. За мен беше удоволствие. Хубав ден, Цвети, и всичко добро.